Щом слънце златно ни огрее, започва зърно в нивите да зрее. Високи планини небето галят и слънце ярко хората не жали. Вървим по своите пътеки и България, носим в сърцето България. Страна любима, родина наша незаменима. Българинът е трудолюбив, усърден, умен и вежлив. Обичаме и се гордеем всички с нашите букви, думи, срички. За България ние милеем и с гордост песни за нея пеем. Затова не искам аз чужбина, а предпочитам моята родина.